Идея за вечеря за 9-месечно бебе. Останете на видеото, ако сте майка, която се чуди постоянно какво да направи за вечеря за своето дете. Тук имаме едни прекрасни зеленчуци, които ще влезат в фурната и ще се превърнат или в прекрасна крем-супа, или част от тях ще бъдат изядени с ръчичките на вашето дете. Моркови, които са за пичащ продукт, тиква, батат или сладък картоф, както се казва. Той също е запичащ продукт. Тук имаме малко прас и чушка, която е запичащ продукт. Ето ги вече нарязаните зеленчуци. Погледнете, не е ли прекрасна палитра от есенни цветове? Това нещо ще станат най-прекрасните печени зеленчуци. И най-голямия критик, децата, ще харесат печените зеленчуци. Тук имаме карфьол и броколи, също за ядене с ръчичка. Обърквам с кокосово масло. Ще сложа и съвсем малко кимион, защото е позволено за тази месечна възраст, която е дъщеря ми. И слагам да пека. Сложих фолиото и слагам да пека на 200 градуса до умекване. Така изглеждат изпечените зеленчуци. Може да ги превърнете в перфектна крем-супа, но аз ще ги дам в този вид. Да ги яде с ръчичка. Направо няма търпение. Патенци, хайде папкай. Хайде взимай, мамо. Карфиолче. Давай, смело. Пробваме сладкия картоф. Харесва ли ти, мамо? Или си искаш пюре? Последвайте ни за още забавни и полезни видеа. Остатъка ще се пасира и ще го сложа в бурканчета.